Още веднъж стъпи. Върни се пак обратно. Синьо. Как се радват инструментите. Кяра, ти знаеш ли какво е Go Back to the Orange? Хайде сега, какво показаха? Аз не видях какъв цвят показаха. Хайде стъпи на някой да видим дали ще учите за грешно. Позна ли? Да, и пак се връщаш. Чакай, чакай. Какво е блу? Какво беше блу? Синьо! Сега е зелено. Зелено ти казаха, мама. Къде е зеленото? Зелено, не. Зеленото е на другата страна. Точно там, скачай. Зеленото къде беше? Като жабката, къде е? Там е синьото. Зеленото е тук. Още веднъж. Скачай там, където си. Браво ти казах, майстор Мани. Сега ти казват където искаш да стъпиш. Сега ти казват ти да си избираш кой цвят. Тум, синьото ще светне, защото си стъпвала на синьо. Сега къде искаш да стъпваш? Където ти пожелаеш там. И те свирят, мамо. Хайде скачай, където си пожелаеш. Бързо, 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 бързо. Давай се на друго. Не, там нищо не означава. Трябва или на синьото, или на зеленото. Супер! Видя ли как се зарадваха?